На път към обедка слоните чакат, екип ракета задачите хващат. Доцента начело застава, с ум и мисъл проблеми решава. Проектира до късно, лети решения и всеки проблем превръща във вдъхновения. Кака Христина, мотора душата, работи със страст, не щати си ръката. 3 вместо една задачи решава, за екипа душата си дава. Кирчо тренира и все не спира, чертежи, сметки и умело проектира. Тренира умело, проектира, сгадава, за екипа си цял опора остава. Вецко отново чертая арматура и вече му е писнало на контура. Няма търпение вече чертежа да сгъва и към Кюстендил да пътува. На Боби сметката му пак не излиза, ще трябва да се препроектира. С числа и калкулации без край се сблъсква, но с екипа до себе си никога не пропуска. Екип ракета с дух и мечти проучват на земята нейните дълбини. Доцента с идеи и проучвания сни, екипа повежда към цели прекрасни. С план завършен и цел покорена, екип ракета е легенда родена. Кака Христина, мотора душата, работи със страст, не щати си ръката. 3 вместо една задачи решава, за екипа душата си дава. Кирчо тренира и все не спира, чертежи, сметки и умело проектира. Тренира умело, проектира, сгадава, за екипа си цял опора остава. За екипа си цял опора остава. За екипа си цял опора остава. Вецко отново чертая арматура и вече му е писнало на контура. Няма търпение вече чертежа да сгъва и към Кюстендил да пътува.